сега вътре. Какво има, Ева? Списание? А? Списание ли имаш, Коти? Хайде да отворим и какво има вътре. Стикерчета да лепиме. А? Има ли стикерчета, мама? А? Точно така, мама. Има виж да отцветяваме с моливчетата. Да. Айде да видим. Чакай се, чакай. Я да видим какво има тук сега. Вау! Какво има Ева тук? А? Какво е това, мама? Сложим на Ева на главата. А? Искаш ли? Не? Добре, мам. Айде. Да. Я да видим какво има друг. Какво ще извади, мама, друг? Я да видим. О-о-о. Добре. Да видим. Какво е това, мамо? Още едно уникорнче. А? Да. Ще го отворим ли? Пръстенчета, мамо. Има и кутийка, да. Да отворим ли? Да. Да. Какво има тук? Кутийка? Кутийка ли има, Ева? Я отвори кутийката. Я да видим как се отваря кутийката. Вътре ще ги сложим, мамо. Виж какво има, Ева. Нали? Хайде мушни ги вътре, да ги мушнем или вътре? Дай, дай мама. Хайде мушни ги вътре. Хайде да ги сложим. Thank you.
Кажи, че на камера.